Здравейте, приятели на моя канал Яши пътувай с мен. Днес отново реших да ви споделя едно видео с моето дневно меню или начина по който аз се храня и начина по който аз успях да отслабна. Започвам с сутрешната закуска. Това са кокосови палачинки. Отгоре са с топка сметана и с боровинки. Може вместо сметаната да си сложите някакво гъсто овче кисело мляко и да си ги хапнете. Превъзходни са за закуска и никакъв проблем няма за хората с повишена кръвна захар, защото тези палачинки не съдържат захар, не съдържат и брашно. Приготвени са от кокосово брашно, както ви казах. Това са кокосови палачинки. Рецептата за тях е много лесна. И ще ви я споделя съвсем набързичко след малко. А преди това искам да ви кажа, че аз се храня 4 кратно през 4 часа и не похапвам нищо между храненията. Това са основните правила, които спазвам. Ако искате и вие да отслабнете, последвайте ме, абонирайте се за моя YouTube канал и ще видите доста видеа и доста информация качвам за начина по който аз отслабнах. Освен храненето, важен момент е и спорта. А сега да ви покажа и кокосовите палачинки. За направата им използвам 3 яйца, използвам 25 грама бадемово брашно, 40 грама кокосово брашно, 5 грама бакпулвер и 120 грама или 120 мл сметана. Добавям и 4 супени лъжици вода. Всичкото това го разбърквам. Прибавям и 2 супени лъжици зехтин. И ето как изглежда готовото тесто. След което на сух тиган, загрят тиган, поставям помъничко с лъжицата от сместа. И малко след това палачинките са готови за обръщане. Може да им добавите и по-малко боровинки или някакъв друг плод, какъвто имате в момента, и да станат плодови кокосови палачинки. Това е и моя обяд. Това е запеканка от тиквички. Много любима моя рецепта. Също ще ви покажа как я приготвям набързо. Споделям ви моето меню, защото има много хора, които ме питат и които искат да им споделям менюто си, за да могат по-лесничко да се ориентират в начина на хранене. Всъщност аз не спазвам никакъв режим, никаква диета. Това са простички правила от здравословното хранене, които доста добре работят за мен. Успях да отслабна 30 кг по този начин, продължавам да задържам постигнатото тегло. И това е моя обяд. След 4 часа след закуската аз обядвам. При всяко едно хранене задължително трябва да имате огромна порция с свежи зеленчуци. Да изяжете първо зеленчуците или първо салатата, след това яденето, което сте си приготвили. За обяд може да си добавите към порцията и малко по-въглехидратна храна, като смисъл 150-200 грама максимум плод или една филийка хляб или 3-4 лъжички боб, леща или пък киноа, булгур, елда, нещо по-въглехидратно, дори може на обедното хранене да си добавите и някакъв десерт. Обикновено 1-2 пъти в седмицата аз си прибавям някакъв десерт. В канала имам доста десерти без захар, без брашно, но не е проблем да си хапнете и нещо, в което има малко захар или малко брашно. В смисъл това нещо да е маничко, като грамаж, като обем и да не е всеки обед, да е 1-2 пъти максимум седмицата. И по този начин аз успях да контролирам кръвната си захар и успях да отслабна. Простички правила, които наистина действат. Ето сега ще ви покажа и как изглежда тази запеканка. Препоръчвам ви да опитате с тиквички, нисковъглехидратна, засища добре и е много-много вкусна. Нещо различно, ако до сега не сте правили такава запеканка, ще ви покажа как точно я приготвих аз, за да може да си я направите и вие. Подходяща много за обедно хранене. И не само, може и вечерно време да си я хапнете, но предимно е за обед. Ето набързичко подреждам на
на дъното на една подмазана тава с зехтин, ред от тиквичките. За тази рецепта използвах 4 тиквички. Плънката, която правя, е от 350 грама сирене. Вкъщи използваме козе сирене. Не е толкова алергизиращо, както кравето. И към сиренето добавям 6 яйца. Разбърквам цялата смес и добавям 400 грама кисело мляко. Сместа наподобява точно на сместа, която се използва за баници. Затова ми е и много любима тази запеканка, защото ми напомня на баничка без корите. И ето случая, половината от плънката я поставям върху редът от тиквички. И отгоре подреждам останалите две тиквички, нарязани отново на колелца или на кръгчета. Много семпла и много вкусна рецепта. Останалото количество от плънката поставям отгоре върху втория ред от тиквички и във фурната в рамките на 1 час на 200 градуса до зачервяване получавате тази вкусна запеканка, която ви показах преди маничко. И след като обядвах, идва ред и на следобедната закуска. Следобедната ми закуска винаги е от плодове. Най-добрите плодове това са боровинки, малини, капини. Това са червените плодове и в рамките на 150 максимум до 200 грама може да си хапвате от тях, както и от другите плодове, разбира се, но те винаги трябва да са придружени с някакъв протеин или с мазнина, смисъл мазнина от ядки. В случая боровинките са ми 100 грама и към тях съм добавила 120 грама кисело мляко, в което съм поставила една супена лъжица чия. Много хора ми казват, ама това са малко продукти или това е малко храна, аз как ще се наям? Ами опитайте и тогава го казвайте, защото този начин на хранене е регулиран през определен интервал и не се огладнява. Освен това има достатъчно фибри и достатъчно протеини, които държат сито. Няма въглехидрати толкова много, а имайте предвид, че точно въглехидратите провокират повишаването на кръвната захар, която пък от своя страна води до по-често огладняване и до по-често приемане на по-големи количества от храна. За следобедна закуска може да си изберете и други плодове, например една ябълка в рамките на 150 до 200 грама с, да речем, 30-40 максимум грама ядки, орехи или пък круша с парче сирене. Една круша в рамките пак до 200 грама и около 30 грама парче сирене. Варианти много, стига да имате желание да се храните здравословно. И накрая остана да ви покажа и вечерята. Вечерно време, най-добрата вечеря, която може да се изберете, това е риба. Риба с свежи зеленчуци. Ако не обичате да хапвате риба, може рибата да я замените с пилешко филе или някаква пилешка пържола от бут. Не е препоръчително телешко и свинско месо вечерно време. По-леките меса, като пилешко, пуешко, заешко или пък риба. Но пак ви повтарям, най-добрата вечеря това е риба с свежа сезонна салата. Вечерно време не похапвайте никакви въглехидрати, не добавяйте нищо към тази порция. Смисъл, не хапвайте хляб, не хапвайте булгур, елдът, никакви въглехидрати, освен тези, които са в самите зеленчуци. Салатите си ги вкусявам с зехтин, добавям понякога семена, добавям маслинки, сол, лимон и това е за вечеря. Никакви десерти, никакви плодове вечерно време, между храненията избягвайте да похапвате каквото и да било. Плодовете си ги хапвайте на обяд или като следобедна закуска. Не ги изцеждайте, не правете смутита, не правете фрешове. Просто хапвайте целият плод така както е с кората, за да може да получите максимално фибри и те да ви държат сити и да не повишават кръвната захар. Ами това е от мен, приятели.
Пожелавам ви да бъдете здрави, да се храните вкусно и ако на вас ви харесват моите видеа, пишете ми в коментар какво точно ви е интересно, какво искате повече да научите. Всичко, каквото имате като въпрос, може да ми го зададете, аз с радост ще ви отговоря. Абонирайте се на моя канал, станете член на канала за повече предимства. Това е от мен, до нови срещи в следващото ми видео. Чао-чао, приятели, и бъдете здрави!